Вече близо 30 години подземната железница на Варшава е неизменна част от градския организъм. Всеки ден близо 700 000 души използват метрото, което е било чакано повече от 70 години. Първите идеи за подземна железница в Варшава датират още от 1925 и 1938 година, но плановете не са реализирани. Първо заради лошата икономическа ситуация през 20-те, а после заради настъпилата Втора световна война. Първи стъпки към проектирането и строителството на метрото се правят през 50-те. След Втората световна война Варшава е срината. Голяма част от градската инфраструктура се изгражда наново и това се оказва идеалният момент за строителство на подземна железница. Има обаче едно условие. Полша, вече социалистическа република, е под влиянието на Москва и строителството на метрото няма как да мине без вмешателството на съветските инженери. С цел да се обезопаси метрото и да може да се използва като бомбоубежище, инженерите предлагат то да бъде на голяма дълбочина, на 40 метра под градските улици. Другата причина за тази дълбочина е и преминаването под река Висла. И именно на десния бряг на реката започва строителството на първият 7,5 км участък на метрото. Строителството обаче върви бавно, заради сложната геология и липсата на техника за копаене на тунелите. Впоследствие липсата на финансиране също оказва влияние и през 1957 година строителството е прекратено, а през 1960 година тунелите са окончателно консервирани и запълнени с вода. Към проекта за метрото се връщат във втората половина на 70-те. Тогава започва по-подробно анализиране на пътническите потоци и проектиране на линията. Така, с решение номер 26688 на правителството от 23 декември 1982 се дава зелена светлина за строителството на метрото. Подписани са и споразумения с Съветския съюз за сътрудничество и на 15 април 1983 г. започва строителството на първия участък на метрото. Този път трасето е в друга посока. Линията е разположена по оста север-юг, като стартът е даден в южния край на линията, при станция Урсенов. Линията започва от депото в гората край района Кабати, който тогава е бил едно голо поле. Минава през Урсенов, Натолин, Виланов, през Мокотов и достига Политехническия университет. Участъкът е дълъг 11 км, а на него са разположени 11 метростанции. Строителството на участъка е предимно чрез използване на открития способ и неговите разновидности. В южната част на участъка се строи в котловани с откоси и в укрепени котловани, а в северната част при станциите се използва и укрепване на котлована чрез така наречената Берлинска стена. Тунелите след станция Вилановска пък се строят подземно с помощта на тунелен щит. Освен помощ при проектирането и строителството, СССР обещават и влакове. 90 вагона ще бъдат подарени от Съюза на Братската Полска република до 1993 година. Впоследствие, заради кризата от началото на 90-те, от 90 вагона модел 81717 пристигат само 10. Готовността на метрото тогава е около 80-85% в различните участъци и линията е трябвало да бъде напълно завършена през 1994 година. Влаковете обаче се оказват проблем. Липсата на подвижен състав спъва поляците от първоначалния срок за пускане на метрото. 10 вагона от Метишинския завод не стигат и за 5 влака, а на метрото са нужни 15. Правят се запитвания до различни големи фирми, но цените са изключително високи, а времето за производство е твърде голямо, за да се пусне метрото на време. Така е взето решението да бъдат поръчани 32 вагона от завода имени Егорова в Санкт-Петербург. Те са напълно идентични с вече доставените 10 вагона от модел 81717. Така, през 1994 година са сформирани 14 тривагонни състава и започват реални изпитания на метрото. Сигнализацията, влаковете, системите за безопасност, системите за билетоиздаване и контрол на пътниците, видеонаблюдението. Всяка една система бива проверена и изпитана. И така, на 7 април 1995 г. в 12 часа се състои официалното откриване на Варшавското метро. От станция Вилановска потегля първият влак с официални лица и журналисти. След десетилетия чакане, Полша открива първото си и за сега единствено метро. 11-те станции стават притегателно място за любопитните граждани и гости на града, желаящи да изпитат новата придобивка. През 1996 г. общината взима решение да продължи строителството на метрото от станция Политехника до станция Млачин.
Същата година започва изграждането на станциите Центрум, Шветокшиска и Ратуш, които биват открити съответно през 1998 и 2001 година. За пуска на новите станции, а и заради нарастващия пътникопоток, Метрополитенът взима решение да закупи още влакове. Последната доставка на руски мотриси е през 1997 година от Петербургския завод. По същото време е проведен и търгът за доставка на нови метровлакове. Siemens, КАВ, Bombardier, Alstom и Шкода взимат участие в търга. Изборът пада върху консорциума Alstom Constal, чийто завод в град Хожов, известен със своите трамваи, наскоро е бил купен от френския машиностроителен гигант. Поръчката е за 108 вагона или 18 метровлака по 6 вагона. Първите 3 влака са произведени в Барселона, а останалите 15 в завода Constal. Реално, заедно с влаковете М1 на ЧКД и Siemens, мотрисите 98Б, каквото е официалното им обозначение, са първите влакове на западни фирми, адаптирани към условията на постсоциалистическите метрополитени. През 2003 година се открива станция Дворжац Гдаински, а през 2005 е открита станция Плац Вилсона. Станцията получава награда за най-красива метростанция в света на конференцията Метрорейл през 2008 година. Впоследствие, тя е включвана в редица класации за най-интересните и красиви метростанции по света. Линията достига станция Маримонт през 2006 година, но по особен начин. Заради разположението на стрелките, влаковете няма къде да обръщат движението си при новата станция. За тази цел се създава следната организация на движение. От Кабати до Плац Вилсона влаковете се движат нормално, като обръщат в тупика след крайната станция. От Плац Вилсона до Маримонт пък се движи един единствен влак, който извозва пътниците между двете станции. Малко по-късно, преди пуска на следващия участък през 2008 година, е отворен и тунелът и тупика след Маримонт и движението на новата станция става регулярно. Линия М1 бива окончателно завършена, след като през 2008 година биват открити останалите 4 метростанции. Слодовец, Вавжешев, Старе Белани и Молочине са 4-те нови станции, които окончателно завършват изграждането на първият метродиаметър. Линията е дълга 23 км, а на нея са разположени 21 станции. В първоначалните проекти станциите също са били 23, но поради различни фактори две от станциите не биват построени. Линията разполага и със собствено метродепо. Така наречената стация Технично Постоева се намира в района Кабат, близо до едноименната метростанция. В депото, освен обслужването на влаковете, се извършва и целият контрол и управление на Варшавското метро. Там е разположен и централният диспетчерски пункт, от който се управлява цялата система на метрото. Движението на влаковете, тяхното захранване, системата за безопасност на движението и пътниците, всичко се контролира оттам. Освен основния корпус, депото получава и нови 2 корпуса във връзка с изграждането на втория метродиаметър. През 2009 година биват подписани първите договори за неговото изграждане, а през 2010 започват работа и тунелопробивните машини. Втората линия е определена като една от най-големите инвестиции в Полша за времето си. Трасето от 6,5 км и 6 станции трябва да бъде изградено до 2013 година. Това обаче не се случва заради забавяне, породено от тежките условия на строителство. Между станциите Центрум науки Коперник и Стадион Народове линията минава под Висла, което се оказва сериозно предизвикателство за строителите и инженерите. Докато се строи линията, от Русия пристигат още мотриси. Закупени са поетапно вагони от Метровагонмаш, които да удължат старите мотриси до 6 вагона. А от завода Вагонмаш в Санкт Петербург са закупени 7 влака модел 81752 в нова модификация. Сред феновете тези мотриси са познати като аквариум или пришелец, заради характерната предница и фаровете, но реално това е фейслифт версия на номерите. Влаковете Инспиро се появяват през 2012 година, след като година по-рано бива подписан договор с Siemens за доставка на 35 метровлака. Първият състав бива представен на изложението Иннотранс през 2012 година, а година по-късно първите мотриси влизат в редовна експлоатация. Още от самото начало обаче влаковете се оказват проблемни. Редица дефекти по тяговото оборудване, както и управлението на влака, правят експлоатацията на новите мотриси непостоянна.
Пикът на тези инциденти е пожарът от 17 ноември 2013 година, когато двигател на един от новите влакове се пали в час пик на станция Политехника. Новите мотриси са отстранени от експлоатация до завършване на разследването. До март 2014 година се правят обстойни прегледи на мотрисите Inspiro и се отстраняват сериозните дефекти и проблеми. Новите влакове са предвидени да се експлоатират и на новата линия на метрото, която отваря врати на 8 март 2015 година. Трасето от Рондо Дашински его до Двожец Вилейнски свързва не само два от най-гъсто населените райони във Варшава, но и двата бряга на Висла. Метрото вече достига източната част на града. Поетапно през годините бяха открити още 12 км от втория метро диаметър, като в момента се изграждат още 3 км. Линията към района Каролин ще бъде открита през 2026 година, като освен трите станции ще бъде изградено и ново метродепо. По този начин мотрисите от линия 2 ще се обслужват от свое собствено депо, а Кабати ще обслужва само влаковете по линия М1. Така, Варшавското метро ще има 44 км и 42 станции. В момента то превозва по 700 000 души на ден, което прави приблизително 170 милиона за година. По двете метролинии се движат 5 модела мотриси, които общо правят 81 състава. Системата на метрото е важна част от градския транспорт на полската столица и визитна картичка за съвременна Варшава. Метрото е не просто най-бързът и удобен транспорт, то е основата на транспортната система на Варшава. Продължавайки темата за подвижния състав, нямаше как да подмина и най-новите мотриси във варшавското метро – Шкода 21 МТ, познати повече като Варсовия. След няколко неуспешни търга и обжалвания от Siemens, чешката фирма все пак получи поръчката за 37 мотриси през 2020 година. Влаковете Варсовия са продължение на мотрисите Нева, които се произвеждаха съвместно с вагон Маш, но за разлика от тях, корпусът на новите влакове е изцяло алуминиев. Меки таплицирани седалки, видеонаблюдение, рампи за инвалиди, както и дисплеи, на които се показва информацията за маршрута на влака. Това са само част от удобствата на новите мотриси. След сертификации и тестове, първите влакове тръгнаха с пътници през ноември миналата година. Подобни мотриси очакваме скоро и у нас, но по-подробно за тях в някои от следващите видеа. Любопитен факт за метрото е, че подобно на пражското метро, на станциите се използват специални пиктограми, чрез които пътниците да могат да се ориентират по-лесно. Тези малки картинки са така създадени, че пътниците лесно да разпознават това, което търсят и да се ориентират възможно най-бързо. Пиктограмите са унифицирани както на станциите, така и във влаковете. Друго интересно нещо, свързано с пътниците е, че още при проектирането си, Варшавското метро е било планирано като 100% достъпно за трудноподвижни лица. Тактилните ивици за незрящи са само част от тази достъпност. Дори на най-старите станции, още от откриването има действащи асансьори за майки с колички, инвалиди и трудноподвижни хора. И макар да нямат преградни врати като нас, поляците имат дефибрилатори на всяка една станция. Не отричам, че и от нас не започнаха да слагат такива, но в нашото метро не са на всяка станция. Отделно от това, метрото има специално собствено подразделение на полицията и пожарната, подчинено изцяло на метрополитена. И да, снимките на станциите са разрешени, стига да уведомите началника на станцията. Това е Варшавското метро. Съвременна, удобна и бърза система, която всеки ден удовлетворява потребността от бързо придвижване на стотици хиляди варшавци и туристи. Система, която едновременно се явява гръбнак и допълва обществения транспорт. Подземна железница, строена години наред и продължаваща да се развива.